даваш 350 и пестиш 4000. Ами по мои сметки, груби сметки, съм спестил материали до грама и всичко останало излезна около... Тони половина премахнат товар преди да се започне ремонта. Кои са най-важните неща, които трябва да направите при освояване на тераса? Намираме се днес с Ангел, който се свърза с мен за лична консултация, защото трябваше да си освои балкона. Намираме се в момента на вече освоения балкон, който Ангел направи съвсем сам, след като обсъдихме стъпките, детайлите, основните неща, които трябва да бъдат направени, и вече всичко е готово, направено е много хубаво. Ангеле, би ли ни споделил всъщност защо първо се обърна към мен за консултация? Да, преди това обаче искам да благодаря на хората, които ми помагаха всъщност. Това е тъста ми и брат ми, разбира се, който го занимавах известно време, като дойде на почивка тук в България. Дойде на почивка да ти помага. Дойде на почивка да ми помага, да. Но нямаше как. И разбира се, преди време се свързах с тебе, за да мога да преценя горе-долу дали мога само да се справя с ремонт на тераса, която ще ти пратя снимки да добавиш към този клип, да се види общо взето на какво приличаше преди. Беше с решетка и грозни стари елементи от ламарина. Съответно, като беше отворена, постоянно се прашеше, листата от дървета постоянно падаха на терасата и в общи линии не я ползвахме чак толкова много, особено пък зимно време не сме я ползвали въобще, лятно време, време и то трябваше нон-стоп да се чисти. Да. И така се случиха нещата, че ми трябваше да си освоя терасата, за да мога да си направя и хоум офис, да си поработвам от време на време, как почти е готов. Да. И се свързах с тебе, защото преди това имах една оферта от строител, доста висока ми се стори, не ми влизаше въобще в бюджета и така. Ти като дойде, въобще ли всичко в детайли ми разказа. Какво трябва да се направи стъпка по стъпка, как. И аз си записах и започнах да ги действам нещата. Добре, вече като си го направил това нещо, като си минал през целия процес, целия ремонт, сега как гледаш вече на цената, която ти бях казали майсторите, спрямо времето и усилията, които си вложил? Ами по мои сметки, груби сметки, съм спестил 3-4 хиляди лева. Материали до грама и всичко останало излезна около 9 хиляди лева за цялото това нещо. Материалите за освояването на този балкон, да, около 9 хиляди лева? Да. И то не съм пестил пари за материали. В смисъл, използвал съм най-качествените, от които можах да се добера. Трудно е, трудоемко е и изисква много енергия, определено. И здрав кръст. Да, да, да. Но хубавото е, че вече е приключило и че си се постарал да вложиш най-качествените материали, защото, за съжаление, много майстори не могат да продават добре качествен труд и те гледат да взимат най-евтините материали, за да могат пък да сложат по-висока цена на труда. И по този начин ние нямаме гаранция дори, че труда ще бъде качествен, защото се взимат по-евтини и достъпни материали. Точно така. Това всъщност мислих и аз, че те в крайна сметка ще ми сложат каквото или каквото имат на склад отпреди, или просто ще вземат да свършат нещата. За да може реално те да дадат цена, която да е приемлива за клиента, те искат да имат висока цена за труд, но пък се правят компромиси с материалите, защото от някъде трябва да се смъкне тази цена. В случая, ти като не плащаш труд и си го изработваш сам, ти можеш да си позволиш да си вземеш най-готините материали, които си намерил на пазара. Да, ето например за дограмата, офертата на строителя беше 4000 лева дограма за цялото това нещо. Офертата, която аз намерих от други момчета, 5000 лева дограма с слагането и всичко. Сега тази дограма според мен е много по-добра от тази, която щяха да ми сложат, нали, строителя. Аз съм си избирал и така нататък. И всякакви други такива неща, които съм имал съмнение, че не са както трябва. А кое ти беше, да кажем, най-полезното от нашия разговор на консултацията, която направихме? Ми да започнем с стъпките, които като по учебник ги знаеш, ясно е. Вижда се, че имаш опит. И най-полезното. Те са доста неща, между другото. Като започнем с някои такива tips and tricks, като например да се свързвам с производители на материали, като Итонг, както
ти бях звънал веднъж. Те си имат инженери, които всъщност помагат по телефона, дават консултации. По същия начин звъннах на КНАЛФ да разговарям с техния човек относно сухия пот и доста се отзоваха, като информация дадоха достатъчно и успях да свърша работа качествено. Спомена сух пот. Това е едно от основните неща, които според мен трябва всеки човек да обмисли много детайлно преди да започне да си прави такъв ремонт за освояване на тераси. Просто защото масово в България това, което се прави е, че ние имаме една тераса с наклон. В случая наклона ни е в тази посока, за да може когато вали и набива вода, тази вода да излиза навън, дали през някакви водосточни тръбички, които има, дали през някакви сифони или просто през наклон. И този наклон, който го има, ние за да можем сега да седнем вътре на този вече хоум офис, който Ангел е направил, ние трябва да изравним пода. За да изравним пода, ние трябва да направим една замазка, която в предния край на балкона може съвсем спокойно да бъде около 4-5 см. И това са едни много високи натоварвания, много големи тежести, които трябва да се сложат на тази тераса. Значи първо, ние имаме дограмата, която трябва да сложиме, тухлите, които трябва да бъдат изидени. След това, като сложиме тази замазка, за да изравним пода и да можем в момента да си седнем ето с офис стола, без да се пързаваш надолу към парапета, ние трябва да изравним този пот. И това изравняване са стотици хиляди килограми, които ние добавяме в тази тераса. Това, което е важно да знаете, без да претендирам, аз не съм инженер-конструктор, просто когато съм го правил това нещо, съм предпочитал да се консултирам с инженер-конструктори, за да разбера кое как трябва да бъде направено, за да не стане прекалено много натоварването на тази тераса. И това, което те са ми казвали, че тераса изчислявани са за постоянни товари и за временни товари. Всичко, което ние слагаме, дограми, тухли, замазки на пода, това са постоянни товари, с които ние натоварваме нашите тераси. Мебелите, които слагаме, това са временни товари, но постоянните товари, които ние слагаме, те утежняват допълнително конструкцията на нашата тераса и за това, когато се направи такъв сух пот, ние всъщност спестяваме много тежест на нашия балкон. Вследствие на това, че ти ми се довери за сухия пот да го направиш, можеш ли да ни споделиш изкъртването на мозайката и замазката под нея, за да стигнеш до плоча, всъщност колко ориентировачно чувала и килограма буклук премахна от тераста преди да започнеш да ремонтираш? Значи от тази страна беше 10 см дебел тук, слоя мозайка плюс замазка, да. От този беше 13. Съответно, изключително много буклук, може би около 40-50 чувала излезнаха от тук. 40-50 чувала по колко горе-долу? Килограма, знаеш? Към 30-тина. Да кажем 50 по 30, тон и половина. Тон и половина. Тон 400, тон и половина. Нещо такова беше. И със сегашния сух пот тежи около 400. Записал съм точно колко беше в момент. Значи ние имаме тон и половина премахнат товар преди да се започне ремонта. След това ти сухия пот като го прави, видя чувалите колко са големи, и не е толкова високи с посипката, дето ги дигаш и може да си носиш по два чувала без никакъв проблем. Посипката, реално самия чувал, той тежи около 20, между 20 и 24 кг. Обаче е толкова висок. Доста голям е. Да. Не е тежък. Не бих казал, че е тежък. Но 10 чувала ми дойдох за цялата тераса. 20-200 кг. Аз бях сметнал, че 8 ще дойдат, обаче се оказа, че трябваше да вземат 10. И нещата не изглеждат чак толкова трудни, като започнеш. Има трябва някои... Знаеш, обаче, какво трябва да направиш. Да, има някои неща, които човек трябва да ги погледне поне в интернет от всички други, които се оправят. Това е задължително, не само да ги погледне. Трябва да се поинтересуваме какво трябва да се направи, преди да почнем да го правим, за да може да си спестим грешките, които така. И другите са ги направили, да не ги правим и ние. И всъщност ми отне една седмица като човек, който никога не го е правил, който не се занимава само с това по цял ден. Една седмица, за да мога да си сложа сухия пот с посипка, с XPS-ите отгоре, с гипсофазерите да ги нарежа и да ги залепа и ги забия един към друг. И в общи линии след това само паркета. Да, и вече паркета,
когато е готов пода, всичко изглежда супер готово. Да, доволен съм, защото освен всичко останало е изолация, която зимно време... Нямате студено на краката, да, теб, на децата. Абсолютно така. И да. Също така говорихме и за тавана, доста надълго и на широко. Обсъдихме как трябва да бъде направено качения таван, за да може да се направи топлоизолация, пароизолация задължително, защото отгоре терасата е неосвоена. Наполовината, да. Наполовина е освоена, наполовина не е освоена. Значи половината от терасата е много студена, тя ще е ледена, а пък другата половина е освоена и там ще е една идея по-топло. Да. Обсъдихме как трябва да се поръча дограмата, за да може да се направи всъщност после окачения таван и говорихме, че опциите са две. Или едната опция е да се изида с парченца газобетон, да се направи над дограмата с едно нещо като трегер, за да може в него да се захванат профилите за окачения таван, или просто да се направи дограмата с допълнителен такъв профил отгоре, за да може тя да се хване за плочите отгоре и вече в този профил да се захване окачения таван. Изговорихме какви са плюсовете и минусите на всеки от вариантите. Ти всъщност на кой се спря? Този с допълнителния профил. Който реално плюсовете там са, че не се ангажирате да правите допълнителни дейности, да се изиждат допълнително тези трегерчета отгоре, това трегерче да се направи, обаче пък той трябва да се купи от хората с дограмата след това. Това обаче пък ни спестява много време. Така че след като се направи това нещо, се предвижда да може да има отстояние, за да може след като се монтира дограмата, ние да имаме няколко сантиметра за окачения таван и за ватата, която е вътре. В случая ние с теб направихме и обсъдихме доста нашироко темата за пароизолацията, защо всъщност трябва да се прави тази пароизолация и това е нещо, което много хора не го разбират и се бъркат и си мислят, че когато направят една топлоизолация, това е напълно достатъчно. И сега ще го преговорим още веднъж, за да може просто повече хора да разберат защо е важно това нещо да се прави. Имаме топлоизолация, която в случая ти какво използвам? Използвах 5 см каменна вата. Каменна вата, която я сложи под гипсокартона. Залепих я към, директно към тавана. И отдолу има вече 5 см въздух, освен каменната вата. Mm-hmm. Още след... един въздушен джоб, който да. Също да играе ролята да. На бариера. Въздушният джоб е точно това, което го има в стъклопакетите. Затворене вътре или въздух, или съответно газ, който да изолира външната среда от вътрешната, за да може да е по-топло. Зимата. Или съответно лято пък да е по-хладно, когато напече слънце. И когато ние имаме тази топлоизолация, след това ние трябва да направим пароизолация, за да може да отделиме топлия влажен въздух, който е вътре в помещението, да не може да премине през гипсокартона. Гипсокартон е паропропусклив материал. Да не може да премине през гипсокартона и да отиде в точката на оросяване, която се пада някъде вътре в ватата. И в тази точка на оросяване се срещат студения горен въздух от на откритата тераса отгоре с топлия влажен въздух, който е вътре в помещението и в тази точка на оросяване влажният въздух променя агрегатното си състояние и той от газ вече се преобразува в вода, във водни капки и започва тези водни капки да омокрят ватата и там се образува конденс, кондензира тази влага, която е отвътре и след като кондензира, започва всичко да подгизва, тази вата се намокря, омокря се цялата и когато се намокри тази вата, тя вече няма функцията на топлоизолация. Затова ние трябва да имаме топлоизолация на първо място, която да спре студа от топлината, да отдели двете и трябва да имаме под нея пароизолация, която да не позволява парата да отива в топлоизолацията, защото ватата също е паропропусклив топлоизолационен материал и ако ние нямаме предварително сложена пароизолация, парата, влагата ще отиде в топлоизолацията и след това няма да имаме просто топлоизолация. И затова ти се довери и си направи и пароизолация отдолу, да. Преди я затвориш с гипсокартон, за да има смисъл всъщност от тази топлоизолация. Защото това, което се прави масово, майсторите
Те не го правят нарочно, поне според мене, просто го правят от незнание. Слагат една вата, слагат гипсокартона и си мислят, че всичко е готово. Обаче след време, когато се направи едно отваряне, се вижда, че вътре тая вата е мухлясала. И това се наблюдава супер много, има такива изследвания в Америка, защото там техните къщи са от дървена конструкция, директно с гипсокартон. И там хората си правят много често ремонти и като свалят гипсокартона се вижда как цялата вата отвътре е мухлясала точно заради това. Защото влагата от топлия влажен въздух вътре в помещението преминава през гипсокартона, отива вътре в ватата, където е точката на оросяване, кондензира влажния въздух, става във вода и всичко вътре мухлясва. И ние тук си гледаме, няма мухъл, чудесно, обаче той мухъл е просто зад гипсокартона. И сега ти, когато го направи това нещо, вече ще знаеш, че няма да може тази влага от въздуха вътре, когато се живее тук и когато ние дишаме и отделяме тази влага, да премине и да достигне до вата, където отзад да мухляса и да спре всъщност да ти работи топлоизолацията. Да, между другото, доста мнения чух по повод пароизолацията. Различни мнения и реших наистина просто да го направя така, както ми каза. И в крайна сметка ще видим. Страха на хората е, че когато се направи пароизолация, всичко ще стане в мухъл. Това им е основното съображение на хората и основното притеснение. Те от това се страхуват и затова казват, че не е добре да се слага пароизолация, защото ние така запечатваме помещението и като го запечатаме, ще се образува много повече мухъл и плесен. Не само. Горе, както е гипсокартона, щяло да се образува влага по найлона и щяло да мухляса, не да мухляса гипсокартона, да се намокри. Да кондензира. То, как ще кондензира обаче? Да, как ще кондензира? Точно затова ние казваме, че имаме система. Имаме първо ватата. Ето тук ще използваме едно парченце вата, което ти си използвал за обкрачването на сухия пот. Когато имаме ватата и когато отдолу имаме найлона, няма как да кондензира, защото тя точката на оросяване е вътре, в самата вата. Тоест, тази влага, която е във въздуха, тя си я има задължително. Когато ние дишаме тук, ако ние не проветряваме редовно, влажността се увеличава. И когато се увеличи влажността във въздуха, тогава това е предпоставка за образуване на мухъл и плесен. Когато се проветрява редовно, когато, примерно, имаш влаголовител, влагоабсорбатор, той изсмуква тази влага и тя няма как вече да образува мухъл и плесен. Когато ние имаме найлон отдолу, точката на оросяване не е при найлона. Тя е след найлона и затова няма как да кондензира. Обаче ако нямаме найлон, тогава влагата от въздуха преминава и отива в ватата, където точката на оросяване и тогава мухлясва. И затова е много важно да се направи тази пароизолация, за да се спре влагата да преминава и да достигне точката на оросяване. Точката на оросяване е в ватата, а пък пароизолацията спира влагата да не отиде до тази точка, където ще кондензира. И когато ние сме спряли с пароизолация тази влага, тя не може да кондензира. Тя ще си стои във въздуха, обаче въздуха, който е най-лона, той е по-топъл, сравнено с средата на ватата, където е тази точка на оросяване. И затова, аз това нещо съм го направил преди, вече не знам, може би 12 години, на майка ми апартамента го направих. Целият този панелен апартамент. Всички външни стени с много дебела изолация, каменна вата и с пароизолация, дори така рефлектираща. И тогава аз затворих с ватата, с рефлектираща пароизолация, която е, тя има, вой се, че има някакъв алумини в нея, да отразява и топлината. И вече около 12 години няма нито мухъл, нито нищо, обаче пък помещението с вътрешната топлоизолация стои по-хладно. В момента, в който влезеш или пуснеш климатика за няколко минути и то вече не се издържа. Примерно в тази стая, само като влеземе 4 човека и само от това, че ние сме вътре, става помещението по-топло веднага. Да, има разлика. Усеща се и тук. И ти ще видиш сега и зимата, когато дойде. Чакам с нетърпение. Тогава ще усетиш най-голямата разлика. И това нещо, ти като си го запечатал вече, като си направил пароизолацията, топлоизолацията, дограмата като си сложил, това нещо ще рефлектира вече и на другите ти помещения, защото така ще ти се намали сметката за отопление там и самите други стаи ще си много по-топли. Няма да е нищо общо спрямо това, което е било с отворена тераса, което те е спирал реално от атмосферата, само една дограма, ти вече имаш две дограми и топлоизолацията, която е долу на пода и на тавана.
Много поздрави на Топлофикация в София. Сега вече няма си толкова зависим. А можеш ли да ни споделиш, кое ти беше най-трудното нещо по време на ремонта? Еми, доста неща бяха трудни, но може би едно от така най-важните по-скоро, които трябва да се внимава. Такъв човек като мен, който иска да се захване с тази инициатива, е да внимава какъв е точният размер на това, което ще прави. Да си го размери нещата правилно. Предварително планиране да се направи, да се изберат точно материалите с най-малко рязане, ако може, защото рязането си е трудничко, когато нямаш пространство и правилните инструменти за рязане, времето отива, направо си лети. И всъщност никаква работа почти не се върши, само се късат нерви и си губи време. И си, да, енергията просто ти пара от всякъде. Уморява се човек, но като цяло, ако това нещо предварително по някакъв начин всеки един си го уреди, няма да има проблеми. Трябва да се вземат точни мерки и да се избере, разбира се, размера на материалите. Например, за гипсокартона, сега има гипсокартони по 2 метра и 120 см ширина, както има и по 60 см, всеки сам трябва да си избере точно какво му трябва. Примерно, при мен разстоянието горе и долу е 125. Не, 120. Широчината е 125. Да, и всъщност това беше голям ужас, защото всеки път, когато се опитва да нагласа с най-малко рязане, трябваше да се окаже, че трябва да режа. И това, според мен, би могло да се оправи без рязане, ако, да кажем, предварително си бях планирал да събера самата тераса с 5 см пълна вътре, което съответно не стана и трябваше да си реже. Еми да, но пък на тази площ 5 см са си голямо значение, да. Така че по-добре някой сряза да се направят допълнително, за да имаш пък 5 см в повече на тераса. След това отгоре. Да, въобще ли времето си е един основен ресурс, който трябва да се прецени много добре. Да, да. На мен ми отне 2 месеца и 2 месеца и половина. За целият ремонт. Да, целият ремонт, за да стигнем до тук. Но ти не си го правил само това, т.е. ти си имаш твои си задължения. Имаше и няколко дни почивка през месеците, имах си собствени задължения и така нататък. И просто правих това, когато мога. През свободното време. Да. Реално погледнато. А добре, можеш ли да сумираш общо взето все едно колко работни дни общо се връзват за този ремонт? Защото ние казваме, нали, разточено във времето, когато имаш свободно време, 2 месеца си го правил. Ама ако трябва да кажем едни работни дни по примерно по 8 часа, колко биха се вързали? 30 дена, може би. 30 работни дни по 8 часа. 30 работни дни, да. Ако правя само това нещо. Това е сам да си го направиш. Сам, да. В случая ние тук имахме груби релефни стени на откритата тераса. Ти тях си ги оправил, изида сам по метода, по който обсъдихме, да. За да може да е възможно най-конструктивно здраво. Направи зъбовете на тези стени там, направи пак захващането, както говорихме, да. Нали така, да е здраво. Тоест, освен зидането, имаме конструктивно заздравяване на тези зидове с допълнителни арматури и крепежи, за да може да стане максимално здраво. След това хората дойдоха, сложиха дограмите, ти си ги облече отстрани, довърши си ги, сухия пот си направи, пароизолацията си направи на пода. Да. И след това се сложи пароизолацията отдолу, преди да сложа посипката. Да, да, да. И ламината всъщност ти ли го слага или фирмата? А, не, извиках фирма, която си го сложи. Те, хората, които си с ламината, те си го сложиха, да си спестиш и малко време. Повече няма нерви. Да, накрая. Накрая, просто човек няма нерви и не ми си занимаваше, разбира се, защото е последен пласт, който ще се вижда от всеки и трябва да е поне красиво направен. Поне и качествено, и затова самите фирми, те си предлагат безплатен монтаж на паркета или се доплаща допълнително някаква такса, ако е много малко пространство, както в случая е 7 квадратни метра и всъщност си доплатих 60 лева. Да, което е нищо, да. На фона на това. Добре, какви съвети би дал на хората, които им предстои такъв ремонт? Да събират пари предварително, ако искат да не го правят сами, да си викнат човек, който да им помага поне. Някой, който разбира, ако те въобще нищо не разбират, но пък наистина искат да го направят, да се обадят на Стоян предварително за консултация, защото тази консултация ми спести доста неприятност.
Това беше цялата истина и съответно доста често се отзоваваше на Viber и на телефон да звънат на производителите, представителствата на производители на материали в България за консултации. Също технически, ако не знаят точно какво направят, има си складове в България, въобще тук около София, ако говорим, има си складове, които се занимават с продажба на материали само за системи, между другото, което направо ме очуди мене. И въобще ли не е това? Просто да си разпределят нещата правилно. И да се планира. Предварително, информиране, планиране, колкото може по-детайлно изчисляване и мислене на всяка една дейност. Не да почваме да правим нещо и да почваме да го мислиме, когато го правим. Започваме първо да мислиме какви ще са стъпките на всяка една дейност, за да може след това процесът да върви по-лесно, а не ние да мислиме в движение, защото тогава просто много се забавяме и ние, както каза ти, просто се измъчваме, вместо да свършиме работата. Работата и без това не е лесна, работата си е трудна, никой не казва, че работата е лесна. Нали, ние гледаме майсторите колко пари взимат, реално това си е трудна работа, пипкава работа. Ето това е на тясна тераса, където и ти сам си видял колко е трудно това нещо. И когато човек просто не иска или няма възможност да отдели тези пари, той трябва да го направи сам и това отнема ето 30 дни. Колко беше цената за майсторите, които ти бяха казали за труд за тераста? Ами, излизаш няколко 4000 лева за труд. 4000 лева за труд, които ти реално си го направил това нещо за 30 работни дни, казах. Ако е 8 часа, работа на ден, да. Да, това е 7 месец и половина. Да. 4000 лева. Абе, добри пари са по принцип. Да, значи за месец и половина 4000 лева, това сигурно прави нещо от сорта на 2500 лева. Добре. Нещо от този сорт. В смисъл, да. Заслужава си. Така че, който има желание, трябва, много е важно да имате желание. Значи, ако нямате желание, не се занимавайте, защото ще се сблъскате с трудности, които определено ще изпитат вашите нерви, вашата нервна система. Затова трябва на първо място да имате желанието, трябва да имате техническото мислене, защото когато човек няма техническото мислене, ще му е много по-трудно да се справи и вместо 2 месеца ще ви отнеме. Чакай сега, сега се замислям. Значи ти кажеш 2 месеца си го правил, а пък реално е месеци и половина си работил. Да, работни 30, да. Значи ти всъщност си се захванал доста сериозно с проекта. Да. Аз трябваше да си го направя това нещо. Имах нужда да поработя, така да се каже, върху нещо по-различно от работата на пред компютър. А как се стори работата с майсторене с ръце? А, супер. Усети ли като една медитация мозъкът ти да си почине малко от всичките мисли, тревоги? Да. Факт е, че това нещо се случи. Има пак нерви, разбира се, но те са от съвсем друго естество. Да. И просто ме отклони малко от психическата работа. Която тази психическа работа, по принцип, тя е супер натоварваща. И ти изпива просто. Като започнеш да правиш нещо, да ремонтираш, това е една медитация, ти си влизаш само в това, което правиш, забравяш за всички други проблеми и почваш да решаваш тези проблеми, с които се сблъскаш сега в момента, докато ремонтираш и те си стават един по един, си ги оправиш. Така, това е като човек да ходи на риболов малко. Да, така че домашния ремонт си е едно супер хоби, супер медитация, с което човек си отпочива от психическите натоварвания, които има на работата. Ти се занимаваш, с какво се занимаваш? Можеш ли да споделиш, ако е удобно? Маркетинг. Ти се занимаваш с маркетинг, да. Работа на компютър, където трябва да се мислят програми, кампании, всякакви неща, които... Е, има си стрес. С много стрес. Да. Не е много, но има стрес, когато човек, разбира се, просто има стрес. Да. От време на време. Да, но една от основните идеи беше това, да си почина психически, когато имам възможност да го правя този ремонт и да натоваря физически тялото си, както и сам да си го свърши. И сбъдна ли си това нещо? Успя ли? Да, доволен ли си? И трите неща се случи. Съчета всичко? Да. Полезното с приятното. Да, общо взето. Супер. Наистина нещата се случиха. Има още за оправяне, но когато му дойде времето. Едно по едно, важното е, че вече е затворено, пода е направен, тавада е направен, вече нали лампичките, другите неща, то може да стане едно по едно, в последствие, но най-големият обем от работа, тези 1500 кг, които ти си махнал от пода, ти след това каза, че си изчислил колко си сложил, колко килограма след това си сложил след ремонта?
А, 900, около 900 кг общо. Сух под до грами тухли. Гипсокартон, да. Лепило, което съм използвал и нататък, около 900. Може би 950 максимум. Добре, нека ги сложим 1000. Да. Значи ти реално си сложил 1000 кг постоянен товар, а си премахнал... Около 500. Около 1500, да, каза. Да. А, в смисъл 500 допълнително, които ги няма вече. Улекотил си, да, с 500 кг. Махнал си 1500, аз си сложил 1000 и реално нашата тераса сега е с 500 кг, с половин по-лека. Тон, по-лека, отколкото е била преди. Това, което правят хората да слагат замазка върху тези мозайки, те, освен че не махат тези 1500 кг, те слагат още 500, още 1000 кг и тогава почват да слагат вече и тухлите, газобетона, и дограмите, и всичко друго, и те слагат няколко тона допълнителен товар върху терасите, което вече за мен лично не е окей, но както казахме, задължително, когато ще правите нещо такова, викнете си конструктор, с който да се консултирате, който да ви каже какво трябва да се направи. Една такава консултация е нищожната сума от примерно 100-150 лева, за да може този човек да ви каже какво трябва да направите и да знаете кое можете и кое не можете да направите, защото когато хората си претоварват така терасите, ние живеем в земетръсна зона, въпросът не е дали ще стане земетресение, въпросът е кога ще стане това земетресение. Последното земетресение, не мога да се сетя коя година беше, но определено беше доста силно. Да. Тук за София и в такива ситуации тези тежести, които ние слагаме на нашите тераси, може да са разликата между фатален инцидент. Затова нека се подготвим предварително, нека да не блъскаме излишно килограми по терасите си, да ги улекотиме преди да започнем да правим ремонт и да не нарушаваме конструктивната им здравина, защото това може да е пагубно за всички. Много ти благодаря за доверието, за това, че избра да направиш лична консултация. Искрено се надявам да съм ти бил полезен и с това видео всъщност да сме полезни на още хора. Ако имате нужда от консултация за вашия ремонт, съвети, надзор или каквото и да било, можете да си запазите част за лична консултация от линка в описанието, така както направи Ангел, за да може да обсъдим стъпка по стъпка как да бъде направен ремонта и той да се справи сам, да си спести 4000 лева от майстори за ремонт, който да направи за 30 дни и да си вземе много по-качествени материали, каквото всъщност направи той в случая. Да, 350 и пестиш 4000. Трябва и да в ги моя случай, обаче. Да, в моя случай беше така. Но когато не знаеш какво да направиш, няма шанс иначе да се справиш. Ще се сблъскаш с много грешки, които всички хора правят, които не са го правили това нещо. Затова ако не искате да правите грешките, ако искате да си спестите пътя, да си съкратите времето, можете просто да разберете как да го направите, като си запазите част за лична консултация. Благодаря ти за доверието още веднъж. И аз благодаря. Пожелаваме здраве, късмет, любов в новия дом, да е по-топло на семейството, да си имаш вече хоум офис, да си имаш място за работа, за тишина, за спокойствие, да можеш да си се отделиш, когато е необходимо и съответно и да намалите сметките за тока през зимата. Много добре си се справил, аз съм много доволен от резултата, станало е доста добре за... Реално ти занимава ли си да сега с ремонти? Правил ли си нещо? Правил съм само в апартамента, пак така както и тук, обаче това беше много давно. Тук имаше изидане, в апартамента, когато си го ремонтирах, нямаше изидане, имаше само махане на тапети, боядисване, на изпаковане тук-таме и така, имах си човек, който си... Това е само от освежителен ремонт, който си правил преди, сега ти започна да направиш доста по-грандиозен ремонт. Да, това си беше вече грандиозен. Вече изидане, конструктивно заздравяване, къртене, сух пот, което това е нещо... технологично, човек трябва да има технологичното мислене, за да го направи това нещо, да си представи процесите, какво трябва да се случи. След това вече шпаковането, окаченият таван, покрай дограмите работата и много други процеси, които са значително по-трудни от бладисване. Да. Браво. Много добре си справил. Благодаря. Ще очаквам да ми споделиш след това, като мине зимата. Е, да, сигурно. Разликите в сметките за отопление и съответно в климата, който е тук на тераса. Със сигурност и аз очаквам да видим каква ще е разликата. Но според мен ще е добра.
Така че, приятели, работете умно, а не трудно. Интересувайте се какво трябва да направите, как трябва да го направите, защо трябва да го направите. Планирайте предварително, планирайте материалите, които трябва да вземете. Направете си, ако трябва, нали, ако не можете да чертаете на компютър, е така, на лист хартия си разчертайте, да си планирате, да видите какви размери имате, какви материали трябва да вземете. Ето, понякога, когато имате 125 см, а не 120, вижте какви листа трябва да вземете, как ще сложите листата, дали ще ги слагате така, дали ще ги слагате така, дали ще вземете листове на 2 метра, дали ще намерите от някъде на 2,60. В зависимост от това, когато вие планирате, ще може да имате най-малко фира, след това по време на ремонта и най-малко рязане. Защото, както Ангел каза, когато ние имаме повече рязане и съответно човек се занимава като домашен майстор, той няма възможност да вземе професионални инструменти за един ремонт само. Тези дейности изискват много време. И всъщност това са знанията и инструментите, те ни спестяват време, времето ни спестява усилия и тези усилия ни спестяват нерви. Когато ние не ги спестяваме тези неща, ние сме много по-непроизводителни, много по-бавно се случват нещата и се измъчваме и се ядосваме ненужно. Планирайте, за да може след това да направите нещата по-лесно и много по-бързо. Много благодаря! Работете умно, а не трудно. Ако имате нужда от лична консултация, свържете се с мен от линка в описанието.